каза Дени, здравейте. А сега, след като направихме моят парфюм, ще направим и неговия. Вече тази мезура с неговите любими миризми и цветове. Папая. Нямам папая. Жалко, защото не ми любим мирис. И слава Богу. Ама папая. Спри да скачаш и обрани. Имаме между другото и работна почивка. Дайте ми около 5 минути и ще бъде свършен. Не, по-малко, 3 минути. Че за нашите сме моментни. Да, а сега започваме наистина с истинската работа. Първо ще хвана телефона, за да се вижда. Значи искам днеска Денис да свърши абсолютно всичко. Добре. Това го натискаш и... А сега ще изчакате ли за част втора? Пишете в коментарите. Дори да пишете не, ще има част втора, тъй че